Да му кажеш на малко. А, да но, мана дали. Айде там ще ги обсъждаме нещата, да е по-управно и да може всеки да каже и да такова. Има много други проблеми. Така, какви бяха вариантите? 14-17. 6 часа го решихме. Добре, хайде тогава да го направим така. Ще го пуснем и ние в сайта няколко дена да може да се прогласува за кой ден е по-удобно. Не, нека се образим и с моя ангажимент. Не, по-добре да директно. От тия двата кой дни? От тия двата дни кой? Да, от тия двата дни кой? По-скоро, по-добре. Да. Еми, да, значи разликата за 3 дана, така че не са малко. Право, да, няма спорта. Право губи за 14. Право за 14. Петък мисля. Добре, бе, дай ще го пуснем за 3 дана. Примерно за 3 дана ще се обада. А в неделя не може да ще се обада за всички. След работа. Значи трябва да дойде цялата администрация. Всеки дори служителите в общинска администрация са хора се там. Някой си има лични ангажименти. А и другото, което ако се случи топло време, много хора си тръгнат по села на сам нататък, така че пък няма да могат и те да дойдат. Затова да, не мисля, че петък или понеделник е добре. И добре, пуснете го, мисля, че. Каквото се реши, двата дена сме на разположение, когато се каже... Да, ще пусна два отговора за тия двата дни. До края на следващата седмица ще е ясно, до края на 7 ма. Значи аз ще го напиша за 3 дена, примерно, до към сряда някъде, за да има време за организация. Може и цялата седмица. А ние между другото си направим още един протест, нали? Значи, докато не почне да се прави нещо, реално. Вече почна втора година, нали? 17 февруари вече на втората година. Прекъсвали сме, ма. Втората година, добре, за една година доста голям напредък има. Мисля, че това е доста голям напредък. Преди беха по 5 дупки на шофьор, сега са по 12. Чакам да се реши за една година. Напредваме. Добре. Ако намерите все пак съкровище, не сте нищо поди вас. Да, ако някой намери от разкопващите екипи да го даде, да се гледа. Да мога да ни посещават по ритмо да увеличим. Приятно вече. Защо ме изберете мене за кмет, да видите? Ема кандидатири съм човек! Значи ще ги бием лично на площада, кой не слуша и кой къде. Кой не слуша на една такова бесилка? Избират да ме за кмет, аз имам публична администрация, завършил. Той знае, водили сме революцията миналата година. Мога да говоря, ходил съм от телевизията, значи с полицаите ще марширувам, всека вечер ще има екипи. Младежите да пият колко искат по дискотеките, не да идват да протестират младите. И двама-трима възрастни, а не тия къде трябва да идват да протестират. Защото няма да имате пари за биричка скоро време да пиете по дискотеките. Без това са прави. Ние пари за лер нямаме, ти за бир. Да се напиете колко иска, да нема убийство. Полицията вече нема. И кой не слуша, ще го убиваме те тук пред хората за назидание. Гледам, че доста недоволни им от града. 120 000 град, сега сме 30. Ама Овраца 30 си е като Спарта, си е па 120. Нали? Дай са, времето тук сме колко 50 човека, сега едно сме 500 софиянци и 5000 германци. Имаме много комплекси, за съжаление. От червения площад до нас, между другото, взех такси и оня му беше много интересно, как така днес има протест. И беше на надлеза и дойде, браво. Именно аз, поне това успех, защото не фанах началото. Разбираш ли, той вика... Слушаш клипа да го атакуваме, да съм... Ама гледай сега, аз му казвам, викам, добре, бе, нали бръмчиш, викам изгръд, как мога да не знаеш, че имам протест? Ми не знам, че днеска, вика, пак обикалят. Ма и полицайите ги намеряха много начин. Не, бе, ние обикаляме това да е насолко да ни изтрава. Самия той вика, ама това кажа най-добре, вика, ама идеме окорек, нали, че това явно на 16 бъде да преместят. Там вика и да изгледаме 600 вика, 600 таксита вика и готово. Вика века за аз. Да човек, значи ние не сме да са всичките. Има за таксите, миналия път и сега бе 2. Те са на трансата и те по тия дупки да видят да предложат на шефовете си. Само оле да водим всеки за едно уше, по принцип. Това си е въпрос на добра воля. Тие какво ще сложим линка? Да, май не е лошо като идея в интерес на истината, се срещам и аз. Питам да разгощяме миналата година. Да, ще, за следващия път ще ги слуга, ще го сложим отдолу, макар и с малко по-нисък. Ще правим ли протеста и сградени да си ходим си гледаме работа? Ние го направихме с колите. Е, достатъчно. Без викане, без музика, без нищо. Достатъчно. Дай да викнем, да. Я само да питам всички нещо. Как? Значи, докато всички не си погледнат, мъже говорим. Въобще не искам да призовам момичета и деца. На нас и жените са ни мъже, кога са родители. Не на този господин там.
не си погледнат без възрастните хора, младите момчета над 18, до работоспособни мъже, не си погледнаме навътре в сърцата и си зададем въпроса, като в как са били древните. Какво ще направи не един съпруг, не един баща, не един работещ, не едно простолюдие, не една овца, не един пролетарят, какво ще направи свободен човек? Ще ни управляват предателите, ще се гаврат с нас, населението се стапя, всички виждате. Не, е, това е им цирк. Писай го значи, като коментар. Имаме някаква страхотна психика, се правим всички на тарикат, и се оплакваме един на друг, то ни е виновен, он ни е виновен. И умирате като на въстание. Има... Извинете, като на... като на робство. Без има бомби, без мирно, мирен геноцид. Рабшо, има един такъв лап. И никога не казвайте полицията е виновна, а то ни е виновен, он ни е виновен. Всеки един от нас е виновен. Дали ти си се скарал с него и си го ударя, дали си възпитан у вас, или ти, или ти, или работиш, всеки мъж е виновен от тази държава. Чакаме на жените от чужбина пари. И говориме на някои полицаи такова. Тия хора също плащат и гледат семейство. Нехната работа да пазат, да има ред и охранят. Да никой не е ви виновен полицай или така нататък. Значи виновни са управляващи, разни политически и бизнес кръгове, и това са виновните хора. И ние! Днеска, да, мъжете на България, не жените. Да кажа, жените са си жени. Те си гледат семейства и изкарват пари и ни пращат в чужбина. Мъжете, трябва да се осъзнавате какви сме били и какво сме. На 14. Намаляме. На 14. Значи ние ще го решим, не знам. В залата на общината. Как реват хора, как робят кофите и ми е писнал. Чакай да кажа. И ямън от писане и от оплакване. Значи грея са върви и това за мен не е протест. Те там през града до... Завикаме малко. Значи, днеска е ден за прошка. Да ни прощават търпението тогава. Прощавайте, ако нещо сме сгрешили в организацията, ако нещо не го правим, каквото можем, учиме се в движение. Чакаме на всички вас и нас. Да даваме идея, да даваме предложение, да казваме каквото се сбърка. Ако някой съм бил по-рязък с него и в групата, това е защото гледаме да се възпитаваме така, че как така ще да не мрънкаме, а да търсиме начин и да действаме. Обидата ме е решение, значи да обиждам общо, без полиция. Има една такава приказка. Не са виновни другите, че те яздат кога се правиш на магаре. Аз се префразирах малко. Не са виновни, че ни ползват като опитни мишки, кога ние се държим като мишки. Така че. Всеки, ако не може да промени нещо, друго може да промени поне себе си. А бе ме лъвове нека. И няколко хора покрай него. Това е достатъчно да тръгна вълната. Ето е, виж, че дай да подръжам, никой не такова. Никой не вярваше, че Враца мога да се събуди. Въпреки това Враца събудна вече колко време стана? 5 седмици са си повече от нас. Особено на Щеска да видиш футболистика и град по масите. Да сме живи и здрави, никакво отказване. Защото ако някой не вярва, аз съм сигурен. Спреме ли за един ден, за една седмица, следващия ден, след че нищо не сме направили? Само да ви кажа, хора, не разчитайте само на вербване и на надежди и такива неща. Значи всеки човек може да обвинява, когато сам каже какво направи, сам може да носи вината. Защото позицията на виновния е хубаво нещо. Това калява и възпитава, така че... Как да обвинявах смета, че е към добър човек и колко тихо ти да обвиняваш? Да, е, он какво да направи за хубаво? От душата. Сега, знайте си всички млади да кажа. Правова държава, където ви лъжат по телевизията и масмедиите, означава, че ако стане едно и също деяние в България, при едни същи обстоятелства, в две различни населени места, независимо махала или град Голям София, се дава една и съща присъда. В България не се случва, няма правова държава. Това е определението за правова държава. Така че всеки да сноси само отговорност, как работи, колко е възпитан и какво прави става. Той малко да и дубките са най-малкият проблем, да знаете, или тук. Ние от това гледаме да бъдем. Че умират хора, че няма здравеопазване, че няма образование, няма работа за млади, изнасяме хора в чужбина. С това занимаваме се с износ на хора и работна ръка. Здравко, чакай малко. Страхотна държава сме. Утре е 3 март. Доволни и щастливи сме всички. Един от най-светлите български празници. Да го почитаем с по едно цвете на паметника на Ботев или нещо от този сорт. Има ли цветя? Е, ще вземем по два карафила, три карафила. Или кой както може, ако искате, колко часа? Ми то утре има честване на 11 часа, тук ще има някаква официална промяна. Не, празника. Не, въпрос да разваляме. Значи ние не ако да стираме утре, утре ще дойдем да почетеме празник. Ние може да си видим, че не разваляме празник, ще разваляме празник. Да.
Така че, ами ако такова, дай да бъда дойден в 11. И той си свърши. Да, да. Всеки се знаме. Нищо няма да развалим. Човека, от колко е? От 11 утре, така ли? То прави. Така аз го прочетох, 11, да. Замислете се, учете и работете и нека младите момичетата да занимават с информацията там, да разпространяват училище, фейсбуци или какво са, да пишете там, да споделяте, да знаете и да обърнете повече сърца, повече духове български на мъжете и не знам, това може би е най-основната задача, с която трябва да занимаваме. Както са казали хората, нали, сговорна дружина, планина повдига, юмрука, пръщата, кобрат, история малко четете, спазвайте ги тия неща и вервите. А не разчитайте само на вяра и на надежда, без да правим нищо, без да бездействието и оплакването са най-лесните неща. Оплакването е като задника, всеки може да си го носи с извинение. Значи един мъж трябва да си прави сметката и да действа, другото го правят жените. Значи трябва да сме екип всички. По-малък, по-дрът, по-силен, по-несилен, по-богат, по-небогат. Да. Трябва да сме като юмрук. Станаме като юмрук. Аз ви казвам лично сам като гражданин и свободен човек, че България може да пребъде и от една разграден двор. Тая държава да стане цветуща при добро управление, при една единност от тия, които сме останали, ще дойде време, когато ще пожелаят всички хора от целия свят българи да се върнат тук да живеят, да си харчат парите. А утре 11 часа, ако искате тук, колкото се сбереме, толкова ще... Това е. Не се разделяйте и не разчитайте само на вярата и на надежда. Защото в Библията, чуя ти кажа, в Библията записано, че вярата е даване на твърда увереност за неща, които се надяваме да ни се случат. Записано в Евреи, глава 2, стих 1.